Важно съобщение. Напоследък получаваме супер много съобщения, че има измами от фалшиви профили на LavaBear. И тук е момента да кажа, че единствените ни истински профили са тези. Моля, внимавайте на кой се доверявате, какво пишат и така нататък. Смятам, че нашите профили се отличават от останалите. Правиме всичко възможно тези профили да бъдат премахнати, но за жалост един фалшив профил се прави за 5 минути, въртат се някакви измами. Ние не искаме нашето име да се свързва с това нещо. Така че моля ви, още веднъж бъдете предпазливи, пратете това видео на приятели и не се връзвайте. Следете само нашите платформи, гледайте къде колко последователи има. Нашият екип от LavaBear никога не е искал някой да му праща пари, да му споделя карти, всякаква информация относно тези неща. Така че още веднъж ви молим, това видео е с информативна цел. Тагнете приятели или го пратете на приятели, на родители, на който решите. Нека да ги спрем тези неща. Бъдете внимателни, защото измами има всякакви. Ние се свързваме с институции, правиме всичко по силите си, но най-вече разчитаме на вас, защото вие сте умни хора. Знаете, просто не дейте да се подавате и да се връзвате на някакви giveaway и неща. Пак казвам, единствената вярна информация, която се снася е тук в TikTok, в Instagram профилът ни, насякъде, където участваме всички и нашите официални профили. Ето това, което виждате, си личи, че е измама, лъха на измама и е измама. Наистина, внимавайте. Благодаря за вниманието и знаете, че LavaBear отбора ви обича.